Ако искате да се докоснете до прословутото доброджанско гостоприемство, ако искате да се насладите на всички дарове на доброджанската земя, като похапнете вкусни ястия, приготвени по автентични доброджански рецепти от домашно месо и току-що извадени от пеща. Ако искате хлябът да е омесен пред очите ви от брашно, приготвено от златни доброджански класове. Ако искате да се насладите на автентични фолклорни песни, изпълнени от гласовите доброджанки, вашето място е гостилница Стария Добрич. Гостилница Стария Добрич – екологично чиста и много вкусна храна. В гостилница Стария Добрич хлябът е с дъх на чернозем и жито, което само доброджанската земя може да роди. Уважаеми зрители, вече гледате поредното издание на предаването Спорт на Добруджа. Днес акцентите в него са волейбол и футбол. Добруджа 0-7 загуби гостуването си на ЦСКА с 1-3 гейма в пореден двубой от първенството на Националната волейболна лига за мъже, като гостите от Добрич трябва да съжаляват, че не спечелиха поне точка. Ето и още подробности. В препълнената зала армеец на ЦСКА, гостите изненадаха домакините с много добра игра през първата част и водеха непрекъснато до 24-20, когато позволиха на по-опитният тим на червените да стигне до равенство 24-24, благодарение на много добрите изяви и мотивацията на неостаряващият капитан на ЦСКА Ивайло Стефанов. В крайна сметка възпитаниците на старши тренерът Мирослав Живков успяха да измъкнат победата в първият гейм с 29-27. Това обаче помогна на червените да се върнат в мача, тъй като те бяха подценили състава на Добруджа и през втората част излязоха на много по-високи обороти и закономерно спечелиха с 25-17, като направиха много добри блокади при атаките на Добруджа. Освен това подобриха играта в защита при изпълнение на сервис, което бе силната част на гостите от Добрич. В третият гейм картината се повтори, макар че гостите се опитаха да бъдат доста по-равностойни, но в крайна сметка ЦСКА спечели с 25-19. Така се стигна до четвъртата част, в която Добруджа 0-7 се опита да спечели гейма, за да стигне до тайбрек. Ако не го спечели, поне да вземе точка от този матч и чрез много перипетии по време на двубоя и обръщане на резултата, в крайна сметка се стигна до 22-22. В заключителната част на двубоя съдиите помогнаха на домакините от ЦСКА да измъкнат крайната победа с 25-23, като спорните решения бяха специално при изпълнение на начален свободен удар на Йован Чулафич и Светослав Арнаудов, след като топката падна точно около чертата. Така ЦСКА спечели с 3-1 гейма, но не убеди присъстващите близо 700 зрители в столичната зала, че са по-добрият тим. Гостите от Добруджа 0-7 имат възможност да се реваншират твърде бързо във вторник от 18 часа в зала Добротица и единственият двубой от четвъртфиналите на турнира за Купата на България, който от двата отбора спечели, продължава за финалната фаза. Добруджа 0-7 вече кандидатства да бъде домакин на финалната осмица. Веднага след матча потърсихме коментара на старши тренерът на Добруджа 07 Мирослав Живков. Предлагаме ви го без редакторска намеса. Господин Живков, загубихме от ЦСКА с 3-1 гейма, но в първият гейм, който взехме, останалите три се опитахме да бъдем напълно равностойни. Какво ни достигна? Първо искам да поздравя отбора на ЦСКА с победата. Искам да поздравя и момчета от нашия отбор, които наистина се бореха до край и не дадаха лесно матча. Какво не ни достигна? Достигна ни на моменти доза самочувствие, доза опит и добра игра от страна на ЦСКА, които в определени елементи от играта те успяха да ни надиграят. В първият гейм все пак водехте с 24-20, измъкнахте все пак победата с 29-27, на какво задължиш това? Точно за това говоря, че в такива моменти трябва да имаме малко повече самочувствие, трябва да възпитаме малко повече лидерски качества, за да можем по-лесно да затваряме такива спечелени ситуации. Така че върху това ще работим и конкретно ще се готвим за следващия матч. В четвъртият гейм също така имахте възможност да спечелите. Какво се случи там? В четвъртия гейм нещата вървяха равностойно. Те сега успя да направи малка разлика, която с постоянство и с добра организация в нашата игра, с добри прояви като защита
и организация Блок защита. Успяхме почти да настигнем отбора на ЦСКА, но в крайна сметка в ЦСКА блестеше един Ивайло Стефанов, който в най-важните моменти успя да поеме отговорността и да, така, да помогне на ЦСКА да затворят нещата в своя полза в най-важните моменти. Разбрах от някои хора, които са гледали така мача, че в важни моменти отбора на ЦСКА е бил подкрепен от съдиите. Така ли е било наистина? Не бих коментирал съдийството, защото на мене ми се ще да изградиме такъв стил, такъв менталитет и такава игрова подготовка, че да играем по начин, по който да не опираме до там, че да зависим от едно или две съдийски решения. Наистина не бих коментирал съдиите. В залата на ЦСКА имаше волейболна атмосфера, така имаше публика, която допринесе за добрата игра, но в крайна сметка това са... ЦСКА показа характер и успя да затвори мача в тяхна полза. Есента загубихме от тях с 2 на 3, пак така с някои скандални моменти, дори и след мача. Предполагам обаче сега вие ще си играете само за чистия волейбол и ще търсите победата за купата във вторник в зала Добротица. Аз като треньор винаги съм разсъждавал по начин, който иска да подобри нашата си игра и винаги това непрекъснато разговаряме с момчетата, че трябва да, във всички елементи от играта, ако можем да спечелим по още една точка, тогава бихме играли още по-стойностен волейбол и играта ни би била много по-резултатна. Върху това ще работим за мача във вторник. Разбира се, че се надяваме на невероятната атмосфера, която се създава в нашата зала, на публиката, на феновете, които ни подкрепят във всички едни мачове. И аз лично си пожелавам момчета да се раздадат до край и да не разочароваме всички, които, или поне да зарадваме максимално всички, които дойдат да ни подкрепят. Спорно, вие сте подготвили подходящата тактика, за да извлечем максимум от този матч, но това, което и аз забелязах, че волейболистите на ЦСКА се поддават много на емоциите, и то не само вътре от реплики между състезатели на другия отбор, най-вече и на публиката. Предполагаме, това ще използвате. Ако трябва да говоря за отбора на ЦСКА, ЦСКА на почти всички постове притежава едни много добри изпълнители. Невероятна сплав между изключително опитни състезатели и младежки национали, които имат невероятно бъдеще във волейбола. Обаче точно заради това този матч за нас е важен и ще бъде така спортно предизвикателство, защото това, което искаме да постигнем като резултати, като отбор, като менталитет на отбора, е да бъдем един от тези водещи отбори, а за да станем такъв отбор, трябва да почнем да побеждаваме сериозни отбори и имена в българския волейбол. До сега говорихме повече за ЦСКА, не мога да не попитам и за нашия тим. Залогът е изключително голям, защото ако ги отстраним, има вероятност да бъдем домакини на финалния турнир за купата. Предполагам, работите върху това да не се поддават и нашите волейболисти на стреса, на емоцията. Наистина говорим за това, че този матч действително е една нормална волейболна среща. Това, че можем да спечелим много, наистина е така, но пък в края на краища и да загубим, и да спечелим, всичко това трябва да го направим с максимална концентрация, да дадем всичко от това, което можем. Пък ако ни надиграят, тогава няма, просто са ни натиграли. Но в никакъв случай не трябва да си тръгваме от залата, не направили нещо, което сме искали да направим. И последен въпрос. Матчът с ЦСКА си е важен, но все пак е за купата. На нас не предстоят важни битки за шампионата. Все по-малко така матчове остават. Поне шестицата можем ли да влезем твърдо? Първенството е изключително разностойно. Според мен 9 отбора са изключително разностойни. И ако следите последните резултати, виждате, че отбори, които са трети, четвърти, пети, побеждават отбори, които са, се бяха откъснали с разлика, така че предстоят ни трудни гостувания. Надявам се всичко да е наред и да сме здрави. Със сигурност ще направим всичко възможност да печелим тези мачове или поне да вземем каквото можем. Но в крайна сметка аз не мога да бъда недоволен от начина на работа, от амбицията, от желанието на момчетата, които полагат тренировка. Разбира се, резултатите са нещо, което няма как да не дойдат. С времето сигурен съм, че ще се получат. И малкото неща, които не достигат в различни мачове, постепенно с времето ще се изчистят и съм сигурен, че ще постигаме по-добри резултати. Този натоварен цикъл така помага и на младите да трупат опит. Говоря за Илия Петков и Жулиен Георгиев от местната школа. Наистина помага.
Значи тези много мачове позволяват също сериозни отбори на тези момчета много бързо да влязат в сериозния спорт и точно тези психологически настройки, за които говориме, те много по-лесно да ги преживяват и мачове, които са много тежки психологически, да не им се отразяват и върху тяхната игра. Желая ви от сърце успех и победата във вторник да е наша. Благодаря и аз. Мнението си за двубоя по телефона за Добруджа днес сподели и президентът на волейболен клуб Добруджа 07 Веселин Велев, който потвърди, че една от причините за загубата е малкият опит на тима ни в Националната волейболна лига. Клубният бос определено е доволен от играта на своите възпитаници и похвали дори старши треньорът Мирослав Живков за тактическите умения по време на двубоя, в които се е опитал да спечели още един гейм. Ето какво каза Веселин Велев за Добруджа днес. Въпреки загубата с 1-3 гейма, нашият отбор стоя добре на площадката. Можехме да вземем и повече от този матч, но за нас бе важно старанието. Липсата на опит си пролича. Нямаше как да се противопоставим на далеч по-опитния състав на ЦСКА, който освен всичко друго разполагаше с дълга резервна скамейка и на всеки един пост можеше да пусне равностоен волейболист. Над всички изпъкна неостаряващият Ивайло Стефанов, явно този волейболист може да играе още няколко години и то на високо ниво. Ние си взехме поука от загубата, разбрахме къде са слабите страни на ЦСКА и ще се опитаме да ги използваме във вторник, когато посрещаме столичния тим в двубоя от турнира за Купата на България. Надявам се на горещата подкрепа и на феновете. Не се съмнявам, че зала Доброта ще бъде изпълнена до крайен предел. Нашият тим до момента доказа, че е една от изненадите за първенството и макар да е трудно да финишираме в челната шестица, няма да се примирим и ще се борим до край. Разбира се, за нас цел е и турнирът за Купата на България. Ако отстраним ЦСКА, се надяваме да приемем домакинството в Добрич, където имаме много по-големи шансове, макар че на пръв поглед е трудно да се говори, че можем да се противопоставим на отбори като Марек, Юниен, Йовкони и КВК Габрово. Все пак нищо не се знае. Разполагаме с добра финансова обезпеченост и се надяваме да стигнем колкото се може по-далеч в този турнир. Предаването спорт на Добруджа днес, уважаеми зрители, ще продължим с футбол и контролата Черноморец Бургас Добруджа 2-0. Кадри от този двубой разполага единствено нашата медия. Футболистите на Черноморец Бургас продължиха доброто си представяне в контролите, след като надиграха Добруджа с 2-0. Това бе едва втора проверка за гостите от Добрич, които в първата си надиграха като домакини Септември Тервел с 4-0. Домакините посрещнаха жълто-зелените в кампуса Гнездо на Акули и нямаха никакви проблеми, след като още до 11-та минута водяха с 2-0. Ето и още подробности и кадри от самия двубой. В 7-та минута Беное се възползва от прострелно центриране на свой съотборник от дясно и безпроблемно откри резултата. Само 4 минути по-късно Милен Василев след спорна дуспа покачи на 2-0. Възпитаниците на старши треньора Димитър Димитров Херо се опитаха да вкарат още голове, но старши треньорът на Добруджа Светослав Тодоров укрепи защитния вал и не позволи да се стигне до нов гол за домакините. Редки бяха в интерес на истината контратаките на гостите от Добрич, но при две от тях може се да стигне до по-сериозна опасност пред вратата на кулите. През второто полувреме и двата отбора пуснаха нови футболисти. На практика това
намали нивото на спаринга. Все пак домакините от Черноморец Бургас бяха по-добрият отбор от Томо на терена и създадоха няколко голови положения, пропуснати с лека ръка от нападателите. Добруджа се отчете с града на Симеон Симеонов и няколко епизодични атаки. В крайна сметка се видя, че нашият състав, който тренира от 13 януари, е добре подготвен физически, но не и кондиционно, след като пропаднаха две от контролите и на практика има само два спаринга за по-малко от месец. Да се надяваме, че в следващите три контроли, които ще изиграе Добруджа до началото на първенството, тимът ще намери своят ритъм. Това е всичко от предаването Спорт на Добруджа днес, уважаеми зрители.